Всъщност, от тази гледна точка можем да оприличим човешкия живот на един пъзъл, в който се сблъскваме с различни страни на реалността, осмисляме някакви части от истината с главна буква, но никога не можем да я обхванем изцяло. За търсещия човек, който е и чувствителен към това, с което се сблъсква и преживява, постепенно тези частици от пъзела започват да се наместват. И така беше при мен. Да. До момента, до което вече започнах да чета Евангелието, чета Библията и тогава в лицето на Христос, такъв какъвто го видях в Евангелията, открих този, който събира частите на пъзела в едно. Тоест, неговата личност, неговото учение и неговия, така да се каже, поглед върху хората, приемането на хората, което вече бях разбрал, че е част от истинската любов, ги видях въплатени.